скоро ти... Здравейте! Ето сега вече е записа. Добър ден, мили прекрасни хора! 26 юли, една среща, която така отдавна ми се искаше да организирам, свободна, с свободна адженда. Т.е. с други думи няма адженда. Аджендата е каквото ни дойде, каквото ни се спусне, каквото ни се приказва, каквото ни се иска. Запис правя, защото ако някой така не иска да бъде в записа, моля да каже след това. Няма да го пускам така всички да го гледат в YouTube или някъде, просто няколко човека ме помолиха така да гледат записа. Здравейте и добре дошли! Моля ви се да пуснете тези прекрасни камери, да видя тези, не само да ви усещам душите, а да видя и тия тук тела, дето душата е слязла, да видя лицата ви. Защото така, аз хубаво усещам някакви неща, ама е хубаво и да имаме проявление в реалния, тук живия живот. Кажете сега, има ли някой от вас, който не ме познава първо, не знае нищо за мен? Ето Силвето тук се включи, каза, че тя ме следва от 2 години. Някой друг, има ли който има нужда да му се представя, да си лепна няколко етикета, което аз много обичам, както знаете, много обичам да трябва да се представя с някакви етикетчета. Някой друг? Не. Добре. Силве, можеш да се включиш, моля ти се? Ти без това си дошла на тази среща и си така в това пространство, така че много ми се иска. Можеш ли ти, следвайки ме от 2 години, ти да се опиташ да дадеш някакво определение на това какво правя аз? С какво се занимавам? А, а, Можеш ли с твои думи, както ти го виждаш, както ти го усещаш, просто е така, както на теб ти идва. Това ми е доста трудно да разгранича това как ти сама се самоопределяш и това как аз те виждам. Ти как ме Защото виждаш? Ти как ме виждаш? Ти. Аз нямам никакво самоопределяне, сам да ти кажа. Никакво, така че искам да видя ти как ме виждаш. ам, като човек, който работи с и телата и душите на хората, който използва душевни практики, така да ги нареча. Защото ти самата казваш в твоите постове как си шаман, има шамански практики и оттам на мен идеята ми за теб е, че използваш хем психотерапия, хем духовни практики в едно и също време. Ех, че хубаво. Добре, друго си от някой друг да го чуеш. Така, от страничен човек, който даже не е бил на сесия с мен, е така да разбера аз какво впечатление оставам в хората. Секта ли съм, какво съм, ето вещица, тук Рокси ми написа. Тя Рокси има такова едно с мен преживяване, където получих един факс. Тя като роди и на мен ми се спусна, че тя е родила. Въобще, да, точно така е. Честно да ви кажа, за последните, може би колко, 8-9 години, всичките етикетчета, които си бях залепила и всичките знания, които си бях наблъскала в съзнанието, се опитвам да ги пречистя и да ги разкарам от себе си. И това е изключително трудна задача. Всички етикетчета, всяко едно, което аз самата си бях залепила, обществото ми беше залепило, родителите ми бяха залепили, близките ми хора ми бяха залепили, защото тези етикети изключително много ме ограничаваха и ме тровеха. Тровенето всъщност беше по-лошото. Тровенето, което започнах да го усещам много силно в живота си и дойде един момент, в който вместо да трупам нови знания, нови етикети, нови дипломи, нови сертификати, нови титли, започнах да ги махам от себе си, да ги пускам. Искам да съм нищо. Искам, ако може, да съм така в нищото и все пак да давам възможно най-много ценност. Независимо как ще бъде определено това. Вещица ли съм, какво съм. Важното за мен е аз да се свързвам на всички нива с вас и да помагам, така че да си лягам спокойна.
вечер. И като се събудя, пак да съм спокойна. Та така, кажете сега, мили хора, някой от вас иска ли някаква тема да повдигне? Аз тук съм си подготвила нещичко така все пак, което да ви поразкажа, някакъв контекст да ви дам. Нещо, което съм го разказвала частично в Телеграм канала, ако някой не е там. Обаче кажете сега, вие тук някой иска ли нещо да знае, да попита, да сподели, да каже къде се намира в живота си, какво го тормози, какво го притеснява, какво му е трудно, с какво не се справя. Да споделим. Някой написал ли ми е тук нещо? Не. Не. Да. Капче, ти ли казваш нещо? Я? Не. Ами, на мен, понеже ти спомена етикетите, на мен са ми много интересни, са ми много тема в момента. Понеже така явно много хубаво съм се залепила към етикети, към хора. И да, ако и на другите им е интересно, може малко да подълбаем в тая тема. Добре, имаме тук един въпрос от Анелия. Как да се справим с раздяла и разбиването на илюзии, градени години наред? Анелия, Анелия. Как успя да напипаш точно темата, която така е изключително и в моя живот много присъстваща в момента. Аз много вярвам в това, че тук няма случайни хора, няма никой случайен, който ще слуша това, което ще кажа. За мен няма такива неща, като случайно някой се е включил, случайно някой ти е писал, случайно някой така просто нещо е прочел от теб. Това за мен не работи, защото Вселената достатъчно много неща има да си върши, за да се занимава с това излишно да хаби енергия за излишни неща. Така че всичко е в строг определен ред и всичко следва причинно-следствени връзки. Така че, мила Анелия, и твоя въпрос идва точно на време, но ще стигнем и до него. Рокси, това за етикетите много се вписва. Всъщност за това, което исках да ви разкажа, понеже аз така сложих една рамчица, нали, за това, което ще си говорим, за психология, психотерапия и духовност. Къде започва едното, къде приключва другото, къде може да помогне едното, как се преплитат трите и така нататък. Така че малко и тук искам да ви дам 5 минутки контекст, надявам се това да ви е полезно. И част от тия стъпки са етикетите всъщност и там ще малко по-в детайл ще поговориме. Окей ли е така? Така, има едни 6 стъпки, през които всеки един от нас в момента, в тази си реинкарнация, аз тук няма да се притеснявам свободно да говоря за Бог, за реинкарнация, за енергия, за чакри, неща, които са отвъд психотерапията, но за мен те са абсолютно част от нашето проявление. Аз смятам, че тук никой не се притеснява да ги казва тия думи и ги вярва и знае, че те са част от нас. Така че свободно ще си говоря това, което аз вярвам, че е истината. Та има едни 6 фази, 6 стъпки, през които всеки един от нас, който тук е жив в момента, трябва да премине по един или друг начин. Някой може да спи зимен сън мечешки и да смята, че той няма да мине през тия фази. Друг смята, че те ще му се разминат. Четвърти смята, че той ще ги мине до някъде, ама ще си почине после и ще си дремуца. Няма да стане, просто категорично. Това е едно от нещата, които мога с 2 ръце да заявя, да се разпиша на тях, че в момента времето, в което живеем, е изключително интензивно, изключително силно работи закона за кармата. Тази енергия достатъчно ни е чакала да щурясваме последните 2000 години. Ние никакъв кармичен дълг не си изплатихме като човечество. Само още натрупахме, разрушихме планетата Земя, разрушихме всички морални, емоционални, енергийни закони, които са присъствали на планетата и тотално съсипахме това проявление, което тук в момента се случва, така че в тази реинкарнация всички ще трябва да минем през тия стъпчици и след това да се отчетем. Като си тръгнем горе, да се отчетем, да кажем какво всъщност ние докъде сме го случили това нещо тук, където го наричаме живот. А то е някаква спирка. Влака върви и тук сега тая спирка е то ни живот. Имало много спирки преди, ще има още много спирки след това, влака си върви. Та първата стъпка е отричането. Отричането, тук може да видите около вас такива примери. Много хора, които не ги вълнуват дълбоките теми.
Въобще не ги вълнуват. Изобщо. Махич не ги вълнуват. Такива неща като смисъла какъв е, душата какво е, смъртта какво е. Въобще има ли нещо по-дълбоко от коса, рокля, тефтери, чаша, телевизор, Гърция, кола и нещо си там, да си купа и да го изхвърля. Тези теми в първата стъпка човек не го вълнуват. Има хора, които по-бързо ще преминат тази фаза и ще минат напред. Има хора, които там ще си киснат много дълго време. Първата стъпка е отричането. Отричането от тази стъпка се излиза много трудно, защото човек трябва да почне да си задава дълбоки въпроси. Втората стъпка е улавянето или разграничаването. Там е момента, в който ние започваме лека по лека така да ни светва една лампичка и да казваме, абе сега това истина ли е, илюзия ли е, да речем темата за дълга е една такава тема. Дълга сега това реалност ли е, аз длъжна ли съм на някой, не съм ли длъжна, на кой съм длъжна в крайна сметка, има ли някой, който да ме накара да бъда длъжна, обаче ако ме кара, защо ме кара, това сега така ли трябва да бъде. Тук в улавянето започва така буквално да светва една много мъничка лампичка в нас и да пилка едно такова гласче да се събужда. Тук все още сме на ниво ум. Тук, между другото, на тази стъпка на улавянето действа много добре психологията. Психологията е наука, тя действа само на ниво ум, който може да каже тук това окей, тук това не е много окей, тук тази теорика така, тук тази теорика не е много така, тук тази хипотеза така, другата хипотеза онака. Тук в втората стъпка на улавянето психологията би могла да бъде доста полезна. Във втората стъпка от 6. Т.е. психологията е полезна и може изобщо да даде нещо на някой във втората стъпка. И тя е улавянето и разграничаването. Кое идва от ума изобщо, как работи ума, какво нещо е това мозъка, ляво, дясно, полукълбо, кое е рационално, кое не е рационално, как виждат очите, как те разпознават информацията, ушите. Тук това е ниво ум. 4 години се учи това. За втора стъпка само да ви кажа. И после хората смятат, че втора стъпка е достатъчна до 6. Така от тук нататък хората смятат, че като ги завършат тия 4 години, това е предостатъчно. Само, че това е само втора стъпка. Трета стъпка, вече навлизаме в психотерапията. Трета и четвърта стъпка трета е пречистването. Пречистването е момента, в който нещо много сериозно, като казус или проблем, започва да ни мъчи. Ама истински да ни мъчи. Това може да е здравословен проблем, физически, да речем болест, може да е предателство, може да е психически проблем, паник атаки, натрапчиви мисли, мисли за самоубийство, може да са зависимости към цигари, към алкохол. Нещо обаче в нас започва да ни казва, тук трябва да задълбоча, да видя какво седи зад това нещо, което в момента ме мъчи. То много ме мъчи, аз се опитвам да намеря решение, обаче все още като че ли не съм готов да задълбая толкова много, но определено това, което ме мъчи, започва много силно да работи в мен и да бъде един драйв, мотив, който да ме кара да търся дълбочина. Защото без тая болка и без този дискомфорт, ние ще си седиме на стъпка 1, съгласете се. Или на стъпка 2. Улавям си, седа си на дивана и си улавям. Това идва от ума ми чудесно. Това е мисъл, това е убеждение, това е не знам си какво си. Чудесно. Без обаче да започне нещо да ни мъчи, ние никога няма да тръгнем напред към тия стълбички. Така че с голяма благодарност към това, което ни мъчи, защото то по естествен начин ни кара да задълбаваме и да вървим напред в еволюцията си. По друг начин можем тия стъпки да ги определим като еволюцията на душата. Това са 6 стъпки, през начина по който душата еволюира. Ако тя си застане на стъпка 2, това си седи на стъпка 2 и еволюцията е до ниво 2. Това е. До толкова еволюирала. Втори клас е завършила душата
Ей така, като се качи горе, казва, добре, бележника, втори клас завърши, чудесно. Защо не завърши 12-ти? Еми, спах. Слушах много подкасти и нищо не правих от тях и така. Добре. Тук вече в пречистването започва психотерапията, за това, което учиме в психотерапията, да по някакъв начин да го опозотворяваме и да ни бъде полезно. За да задълбочим, да се питаме защо, дали това е от рода ни нещо, което тръгва, дали е нещо, което тук и сега в момента дали ние сме го наработили. Въобще терапията тук в трета и четвърта стъпка, психотерапията доста би могла да подпомогне един процес. Четвъртата стъпка е изцелението и ето тук вече в изцелението започваме да разлепяме етикетите. Тоест в предната стъпка много от тях сме ги уловили, както каза Рокси, етикетите на това аз съм майка, аз съм терапевт. Чудесно. Ето, например, аз бях много силно закачена за етикетчето терапевт и се наложи през изцелението, там където в изцелението кармичните връзки започват да се разкъсват така много силно. Чувате ли ме? Някакво ехо си чувам. Капча, май от тебе или от някъде има микрофонче, което ме кара да си чувам гласа два пъти. В изцелението ние започваме лека по лека да разлепяме тези етикетчета. Какви са етикетчетата, които си залепяме? Първите етикети са аз съм еди какъв си човек. Да речем, едно мое такова етикетче беше аз не мога да пея. Аз не мога да пея. От малка ми е внедрено, дъмгосано в съзнанието, че аз съм по точните науки, аз бях добра по-скоро там, къде трябва да се назубри нещо, да се научи, да има логично мислене. Математика не чак толкова много, но такива разни изкуства, да пиша някакви неща, или да рисувам, или да пея. Не, това не става за мен. Тук в изцелението този кармичен дълг, който да речем аз съм имала към моите родители, които са ми дъмгосали това нещо и аз от лоялност към тях съм го вярвала, че аз, видиш ли, не мога да пея, не мога да танцувам, нямам нищо артистично в себе си. Тук в изцелението аз го разлепям този етикет с действие обаче. Без действие, тук в изцелението нищо не се случва. Това са просто едни теории, които ние ги слушаме, четем ги от книги, от подкасти, от някъде си. Тук в изцелението вече наистина е важно действие. Конкретно действие. Ето за това аз отидох на уроци по пеене. Давам някакъв такъв пример, елементарен, който просто някакси да ви се навърже в съзнанието. Отидох на уроци по пеене с ясното съзнание, че аз няма да стана Селин Дион, но с ясното съзнание, че аз този етикет от себе си, как не съм добра в нещо и как аз категорично не ставам и това е отречено от мен, аз е време да го разлепя от себе си и с действието да убедя ума, тялото и душичката си, че няма нужда от крайности. А че аз категорично така мога да фана 3-4 октави, ги фащам. Нещо си е. Не грача. 3-4 октави си е добре. И тук вече идва следващата стъпка, която е преобразуването. Преобразуването, ето тук нови мисли, чувства, всичко, което е старо, вече е изхвърлено. Тук вече в 5-та и 6-та стъпка идва духовността. Тук вече психотерапията категорично по никакъв начин не може да подпомогне, защото психотерапията е бедна на методи и на техники, които да могат истински да преобразуват в последните две нива, на нива енергийните ни тела, да случат един алхимичен процес, който не е само тук в материята, а е и в невидимите ни тела. Психотерапията там въобще даже не стъпва. Тя казва, има душа, да, ние сме души, ясно, ама какво правим с тия души, не е много ясно там нататък.
Така че ето тук, нали, чисто естествено дойде и моето, когато аз започнах да ги разбирам тия процеси, дойде и моето естествено вървене нагоре по стълбичката и естественият ми интерес отвъд психотерапията и към духовността. Защото за мен този процес беше много недовършен. Някакси не ми се струваше довършен до край. В преобразуването има един момент в петата фаза на преобразуването, когато има едно такова като огнено изпепеляващо чувство в нас. Ето, Рокси, мисля, че ти сега си много в това усещане. Когато етикета, все едно си представите тая, все едно роклята ми е върху мен, върху кожата ми е засъхнала. Все едно тотално се е вплела в горния слой на кожата ми и аз трябва да я махна тая рокля и да я разкъсам цялата. Ами ето, този процес на махането е много болезнен и много изпепеляващ. И много... Тук наистина метафората, която може да дадем е, че това е една пещ, на която аз това тук бях казала също в Телеграм наскоро. Една пещ, в която ние се раздираме. И вътре в тази пещ излиза един нов слой на Вики. Ето, тя съблича са тая рокля, обаче това става по болезнен начин. Тая рокля буквално се е зашила за мен. Аз съм свикнала с нея, аз се идентифицирам с нея, аз съм била 33 години с тая рокля. И тя няма мърдане от мен. Тя ми е дъмгосана дълбоко в мен. И тук вече има един термин в духовността, който се казва огнено освобождение. В огненото освобождение тук вече имаме нужда от невидимия свят. Имаме нужда от помощта на това да натрупаме вяра, да използваме ресурсите, които са от невидимите ни тела, от невидимия свят като цяло. Защото това огнено освобождение трудно се случва просто... Да, бе, ясно. Ясно. Няма ще да се идентифицирам да бъда майка. Чудесно. Обаче в огъня, когато сме, ще се включи едно чувство за вина. Ще се направи една регресия. Там може да се върнем няколко стъпки, да си кажем, ама ето сега аз не мога, трудно ми е, боли ме. Тук вече едва се раздираме, едва вече не мога. И ето това е момента, в който преобразуваме. Трансформираме нещо, което така махаме го от нас. Някой може ли нещо да ми даде някаква обратна връзка, че аз пак си говоря сама? Пак си приказвам сама, никой не виждам, никой не чувам. Чувате ли ме? Интересно ли ви е нещо така, дадете някаква обратна връзка? И чуваме, и ни е интересно. Добре, благодаря ти, Силва. За преобразуването, да, само да кажа и шестата стъпка, която е трансформацията. Шестата стъпка е там, където вече ние тотално не сме същите хора. Тотално не сме същите хора, ама по никакъв начин. Нито физически, нито като енергия, нито ако щете даже и като структура. Тялото ни се е видоизменило, мислите, чувствата, убежденията, енергията ни. Ние тотално сме се видоизменили. Не сме същия човек, който е започнал процеса на отричането и на улавянето. Там, където сме били на улавянето, този човек вече не съществува и той се е като една от какавида в пеперуда е еволюирал. Вече като стане пеперуда, хората като го погледнат се казват, абе той е бил ли е какавида някога? Бил е какавида. Минал е по целия този път. Затова за мен е много странно, като някой ми даде някаква обратна връзка, че аз много съм се променила. Ти не си същата. Това е целта. Аз се радвам, като някой ми каже, че не съм същата. За мен да бъда същата означава, че аз никакви истински трансформации не случвам в живота си. Ама никакви. И да, това за хората, които са още в отричането и в улавянето е много странно, как човек спира да вярва в някакви неща. Спира да вярва в илюзиите, ето това, което Анелия каза. Да, когато човек изпука тия илюзии, той започва да има нови убеждения, нови вярвания, нови очила, през които вижда света. И това е обикновено за другите хора.
много така, този човек побърка ли се? Тук вече идват, нали, проекциите. Аз съм секта, примерно, или този е полудял, или те ето сега там на тая терапия му промиха мозъка, еди кой си, еди какво си му каза, му повлия, нали. Тук вече човек, който е в много началните стъпки, си прави проекции върху този, който е станал пеперуда. Рокси казва, разлепването на етикетите е много трудно, няма наръчник. Не, няма наръчник, Рокси. Нищо от тия стъпки няма наръчник. Абсолютно нищо. Ако имаше изобщо наръчник, ние щяхме да си го четеме този наръчник отгоре, щяхме да седнем на едно диванче, на един облак, да отворим един наръчник, да го прочетеме, па да ни изпитат и да си ходим. Обаче не е това целта. Целта е да го преживеем. Целта е да слезем тука и с някакви така подсказки, малко с така леко напътствие, леко така насочване, защото ние винаги имаме насочване, да го преживеем, ама истински да го преживеем. Да минем през болката, през ония разкъсващ огън, да минем през това как от какавидата тя трябва да сцепи пашкула и да се превърне в пеперуда. Ами няма наръчник. Всяка какавида по различен начин, с различно темпо и в различна пеперуда се превръща. Тя и не знае в каква пеперуда ще се превърне, между другото. Няма такъв закон, който какавидата да определи дали ще е, примерно, ще стане оранжева, синя пеперуда, какъв вид ще е. Няма такова нещо. Когато учените видят какавидата, те нямат на идея в каква пеперуда ще се превърне. Което е магията, което е всъщност смисъла на този живот. Че ние нямаме идея на шеста стъпка в какво ще се превърнем. Идеята е да го преживеем. Просто да го експириенснем цялото това нещо. Но разлепването на етикета е момента, в който може би най-много имаме нужда от подкрепа. Най-много имаме нужда някой да ни каже, че и той е минал през този процес. Някой е така да ни... На мен лично са ми много вдъхновяващи такива истории биографични на други хора, които са минали през такъв тип много тежки изпитания. Ето наскоро тук гледах двата филма за Жана Дарк. Много ме вдъхнови Жана Дарк, която изгорена жива заради това, че вярва в нещо. Заради това, че има ясни видения, ясни чувания, заради това, че има някакви отворени канали в нея. И за мен това е изключително вдъхновяващо. Изключително вдъхновяващо. Да видя, че някой друг е минал през един път и така и моето... Само още един човек тук, дали ще се включи. Така и някак си моят ум си казва, щом един е минал оттам, значи и ти можеш да минеш оттам. Да, моята клада може да не е да ме изгорят жива тук на Княжево, на Кръговото. Макар че да ви кажа честно, ако дадете на хората, които са в отричането, да ме изгорят, те най-вероятно биха ме изгорили, както всеки един от вас. Ако те имат тази власт, те биха го направили. Но да, моята клада е различна, както всяка една от вашите клади е различна. Всеки се бори с различна трудност, с различен огън, който го гори. Разлепването на етикета, Рокси, ако си представиш, е пашкулчето, което отлепя гасеничката, буквално от какавидата да стане гасеничка, т.е. най-горния пашкул, който задържа, нали, може да си го представите, да си го визуализирате. Най-горното прозрачно, финно такова слойче, което задържа вътре е така какавидата да седи, всъщност са етикетите, които ние си лепим. Аз съм добър човек. Аз съм много организиран. Аз никога не изневерявам. Аз никога не бих направил еди какво си. Аз така като тях не бих. Аз съм добър професионалист. Аз съм добра майка. Аз съм... вярвам в брака, примерно. Или вярвам в еди какво си там. Това всичкото са етикетчета, които не ни позволяват ние да преживеем отвъд пашкула живота и да полетим. Защото крайната му цел е ние да полетим.
Кажете сега нещо от вас, моля ви се. Милището пусна камерата, мисля, че тя има нещо какво да каже. Я кажи ми, моя, какво имаш да допълниш или да кажеш на това, което аз избръщолевих до сега? Аз съм много съгласна с това, което казваш, че всеки един от нас води своята битка. А, Просто си мисля за нещата, които ми се случиха последните 4 години, как всяко едно от тях ме промени и затова сега съм тук, дори в тази среща и те срещнах и теб и всичко има от тази гледна точка в днешно време. Всичко ви има смисъл. Това, което ми се е случило, всичката болка, която преживях, нали, за да съм тук и да живея по-пълноценно, дори всеки ден, да се опитвам. Наистина, това е било смисъла. И аз все още вървя по този път и продължава да ми се случват, нали, неща, както на всеки един от нас. Тези трудности, те са там, за да... Случват ни се, за да ни направят да се издигнем по-нагоре. Така го усещам аз поне. Не знам как да го опиша. Така Да, е. ясно. Да. Абсолютно издигане. Дигаме си нивото. Буквално на капацитета на това какво можем да понесем. Ако в началото може да понесем само да ни изгорят тук на пръстчето, след това можем да понесем да ни изгорят цялата ръка и накрая може да понесем да ни изгорят на клада, ако вземем тази метафора. Така че ние увеличаваме капацитета си, увеличаваме това, което можем да понесем, да преживеем, съответно и да предадем на другите. Защото колкото повече ние трупаме опитност и смисъл, толкова повече има какво да дадем на другите. Иначе какво даваме? Какво даваме? Нищо не даваме. Ние даваме прах. Това важи и за родителството, това важи и за професиите ни. Нали, някакси много е лесно така да... шорткъта, който в началото ви казах за шорткъта, ето абсолютното олицетворение на това. Колко хора ми казаха, Вики, аз имам един въпрос, можеш да отговориш на него, ама после ми прати запис. Ето ви как ума иска шорткът, той иска по лесен начин. Ако може от стъпка 1, аз да го бутна на стъпка 6. И не само да го бутна, ако може да му кажа точно как да стигне до стъпка 6. Че ако може и вместо него да го извървя, топ би било това. Не го казвам с никаква критика, по-скоро като някакво наблюдение и като пример, защото това не е целта. Целта не е ние на стъпка 6 да отидем. Целта е да минем по всичките стъпки, за да можем да ги лека по лека, просто да... Точно както какавидата има нужда да премине през всичките етапи, за да стане пеперуда. Тя не може да иска просто... Седи си вътре в пашкула и си вика, Вики, прати един запис как да стане пеперуда. Моля ти се, Вики, кажи тук са едни 5 стъпки и искам аз утре да стана пеперуда и ти ще ме направиш пеперуда, аз знам. Защото така идват хората с такива очаквания. Например, на терапия или на някаква такава self-help помощ по какъвто и да било начин, на регресия или на хипноза или на някаква енергийна практика. Те с такова очаквания. Огромна част от хората идват. Рокси още ги има тия очаквания. Рокси, иначе затова сега може би тук не е толкова етикетчето майка, а е по-скоро очакванията и илюзиите като цяло. Може би тук твоя път в момента е да приемеш, да видиш, че това е пътя. Това е пътя. Анелия, идва ми да ти кажа Ани. Не знам защо. Може ли да ми кажеш дали предпочиташ Ани? Някакси така ми идва да ти кажа накратко Ани. Тя дали е тук? Чакай да видим. Да, тук си. Ето Капчето казва тук, че тя не мисли, че трябва да свикваме с болката, да си казваш, че сега се издигам и трябва да боли. Не винаги ще боли, обаче за да излетим като пеперуди, трябва поне за кратко да минем през процеса на болката. Иначе просто нямаме друг
нямаме как, разбира се, като тръгнем да летим като пеперуди, вече няма да ни боли от това разлепане на пашкула за винаги, но трябва да го разлепим. И не е нещо, което, нали, ние можем да си го измислим, да го заобиколим или аз да го променя, защото пък и тук и хората с такива очаквания, нали, идват. Ако може аз да махна тази стъпка, то е така да елиминираме и да минем към следващата, към трансформацията. Ами това са си законите, по които живеем. И не, че завинаги ще бъде болката, в никакъв случай. Целта не е да страдаме постоянно и завинаги, но трябва да преминем някаква метаморфоза. Така. Някой друг някакъв въпрос? Цвети, ти ли се включи? Здрасти, Цвети, чакай, че сега тук видях, че ти си на линия. Не те видях кога те пуснах аз тази стая. Изобщо не видях, че ти си влязла. Това значи ли, че промяната винаги често е свързана с болка? Ами, промяната иначе няма да е промяна. Замислете се вие в живота ви моментите, които истински са ви трансформирали, какви са? Дайте ми примери. Истински са ви накарали да буквално да преобразувате тук вътре във вас някакви неща. Какви са тия моменти? Дайте ми пример за такъв. Аз мога да дам пример. Много е шумно по мен, извинявам се. Нищо. Мога да дам пример. Когато се преместих в Испания да живея и нямах място на живеене, не можех да говоря испански. Това беше момент, в който някак си така толкова се сломих. Но не знам дали... Точно така, сломих се и започна да чувстваш какво? Много голямо имаше тревога на това дали съм способна да се справя, дали съм способна да премина през това нещо. Имах чувство, че Вселената е срещу мен и само си задавах въпроса защо на мен, като аз толкова много исках да се преместя в Испания, само си задавах въпроса защо това ми се случва и как да се изкарам от тази дупка. Преди това винаги бях вярвала, че съм късметлийка на живота, защото винаги нещата така ми се стичали, че да са така, както аз искам да ми се стичат. Но когато се преместих в Испания, някакси това се преобърна. И някакси даже все още не знам дали съм се измъкнала още от това ми мислене, че всичко е срещу мен. И не знам как да го направя. А сега, колко време си вече в Испания? Аз живях в Испания 1 година и после се върнах обратно в Англия. И вече съм в Англия от 1 година. А какво ти даде този престой 1 година в Испания? На какво те научи? Научи ме на това, че каквото и да ми даде живота, аз мога да се справя. Така. Без обаче да беше изпитала безсилието, без обаче да беше изпитала самотата, да си сама в Испания, да не познаваш никой, да ти е трудно, нямаше как да натрупаш тази мъдрост. Нали, ако си беше останала в Англия, щеше ли сега да го имаш това осъзнаване? Със сигурност не. Защото Англия ми е комфортната зона. Така, благодаря ти. Точно така. И ето ви тук въпроса за болката. Тук според мен е важно да си дадем сметка, че болката е едно от тия понятия, които нашия ум го възприема. Тук, нали, идва социалния контекст, в който болката сама по себе си като понятие, защото ние хората имаме етикети, които си лепяме, ама и понятията имат етикетчета, които социума им е залепил. И болката, Бог също е едно такова понятие, което има хиляди милиарди етикети и всеки си му лепва различна гняз на това понятие. Така и болката като термин има различни етикетчета на него. В нашето общество, наистина, тук
чисто ума ни приема болката като нещо изключително травматично и трябва да има травма. Добре да има, съгласете се, ето тези от вас, които сте раждали, да речем, от другата страна на болката има най-големия подарък. Нали така? И ако ние приемем и се закачим за това етикетче за болката, че то е отвратително, ужасно, гнусно, гнясно, отвратно нещо, тогава ще вземем ли най-големия дар, който е от другата страна? Това, например, да излезе детето от нас. Ето този пример сега давам. Нали, с раждането. Така че, само секундичка да видя. Успях ли да пусна? Здравейте, наново присъединилите се. Здравейте. Та успях ли да отговоря сега на този въпрос за болката? Криси ли го зададе? Криси, да. Криси? Да, благодаря. Криси, ти си Криси, моята Криси. Чакай, че те познах сега по гласа. Добре. Чакай да видим сега, тук Цвети е писала. Не бих пропуснала среща с теб. Благодаря, Цвети. За мен повратният момент беше една диагноза и цялостна промяна на начина на живот и на мисленето. Цвети, може ли, мила моя, да се включиш и да споделиш ти, когато получи тази диагноза, какво преживя? Здравейте. Преживях шок, паника. Какво ще правя сега? Как ще се справям? Дали ще мога да се справя? Просто едно парализиране на всичко в мен беше. Тъмнина, страх от неизвестното. Защо на мен? Да, не знам дали си го задавах този въпрос точно, но по-скоро как ще се справя сега. Въпреки, че знам, че мога да се справя. Сега една година. Обаче в този момент... Мина Една година нещо, по-късно. Една година по-късно, какво ти даде тази диагноза, Цвети? Благодарна съм. Много съм благодарна. Защото просто ме научи да се обичам. И с любов към всичко да гледам. И към такива страшни диагнози, и към страшни събития. Страшни, нали, пак етикет. Ама неща, които са неизвестни за нас. Всъщност, важното е да знаем, че промяната е всеки ден и не трябва да се страхуваме от нея. Тя просто ни издига и ни прави по-силни. Абсолютно. Нямаше без тази диагноза как ти тази любов към себе си. Да, и ето аз пак казах силна, защото винаги съм била силна. Обаче тази диагноза и ми помогна да в един миг да си кажа, окей, мога да искам помощ, защото мен това ми беше най-страшното. Как ще завися от някой друг? Да, научих се да бъда и по-слаба, да си позволявам да бъда слаба и да разчитам на любовта на всички около мен. Тоест, виждаш ли какво се случи? Разлепи етикета силна. Да, диагнозата беше грешна, между другото. Множествена склероза, виждам, че капка пита. Да. Оказа се, че имам дискова херния. Обаче преминах през отделението на множествена склероза, доста тежки изследвания, да. Среща с хора, които са в инвалидни колички. Наистина беше доста страшно. Ти живя много дълго време с тази диагноза, защото тя не беше... Да, точно около година и месец си живях с нея. Ти беше с етикета, множествена склероза, много дълго време. Но така или иначе етикета, виждате ли как самия етикет или самото филмче, което сме си залепили, няма много голямо значение. Какво? Има значение в момента, в който ние го преживяваме. Но ето виждате, тук всеки от нас различни неща се среща. Раздяла, диагноза, невъзможност, например, да срещне партньор, загуба на дете, каквото там друго. Всеки от нас преживява различен вид нещо, което отлепя от себе си. Обаче от другата страна, мъдростта и ценността, даровете, които получаваме, са горе-долу в един и същи спектър.
Да, ще пратя запис. Стига да сетя поза натисна стоп, но да, ще пратя запис, Ани. Ам, но на всеки ни е много важно точното пашкулче да разлепи. Точно това, което най-силно го е стегнало. Ето за Цвети това е било силна съм. И това е пашкулчето, в което тя най-силно е била зацепила вътре. И Вселената, понеже Вселената е мъдра, и Вселената вижда този образ на Цвети, която обича себе си като пеперуда и лети. Ама как да стигне Цвети като пеперуда, ако този слой не се разлепи? И точно този слой трябва да се разлепи, не някой друг. Затова всеки от нас, затова и това сравнение с чуждата болка е изключително неадекватно за мен, по никаква форма. То е неадекватно за мен, защото аз се срещам постоянно с тая човешка болка и аз виждам, че тя е тежка за всеки му по-своему. Нали, всеки... Ами, извинявай, че те прекъсвам, но точно за болката, нали, през личния си опит и през това, което на мен ми се случва последните години дори. Аз имам прекрасен живот, имам чудесен живот. Нали, здрава съм, имам дете, имам мъж. Каквото съм си желала някога. Обаче болката понякога е толкова голяма и е толкова силна и нали идва обвинението. Ето, ти си здрава. Имаш семейство, сега какво не ти е наред? Защо изпитваш болка? Кое е етикетчето, Рокси, тук? От Не първото знам. изречение, което каза. Може ли някой да се опита да й подскаже? Да не съм аз. Някой, който чу какво каза Рокси в първото изречение, това е нейният етикет, това е нейният пашкул, в който тя е влязла. Перфектен живот. Перфектен живот, точно така, Силве, прекрасен живот. Че си има всичко, да. Че си има всичко, точно така. Ето това са, Рокси, двете пашкулчета, в които ти в момента седиш. Ама не, той не е перфектен. Нали, просто как да кажа? Прекрасен ли? Какво казваш? Да, но не за мен. Няма нещо, което да искам, но просто не се чувствам добре в него. Ето тук е всъщност момента, в който Вселената теб те тласка да преразгледаш този прекрасен живот. Прекрасен ли е наистина? И ако не е прекрасен, кое от тия илюзии трябва да пуснеш да ги разлепиш от прекрасния живот? Кои са тия илюзии, които те държат в този прекрасен живот? Защото, за да чувства човек дискомфорт и болка, ето например, ти като дойде преди няколко там, като се видяхме тук, и ми каза, изпитвам болка, ама не знам откъде е. Нали така? Не знам откъде е тая болка. Факта, че присъства болката и факта, че тя се е събудила, означава, че тя идва от душата. И това е повика, който ни повиква да ни каже, ама махни се от то пашку, бе. Абе, махни се, бе. Просто се махни от то пашку. Тук обаче е много трудна битката, защото рационалният ум се включва. И казвам, ето, аз имам всичко. Аз имам хубав апартамент, аз имам хубава кола, аз имам мъж, аз имам дете или деца. Аз също съм била много дълго време в този пашкул. Сега това е нещо, което разлепям в живота си. То е изключително болезнено. Изключително болезнено. Но вече знам, че когато се събуди болката, тя винаги е този звънец, който звънва от другата страна и Вселената казва, Вики, пак ще ставаш пеперуда. Давай, отиваме към пеперудения процес. Аз мога да не знам как. Аз може да не знам дали ще оцелея, дали ще оживея след този огън. Но знам, че има ли го този сигнал в мен? Събужда ли се болката? Значи моето място не е в този пашкул. Точка, край. Да, тук много помагат, капчето е права, тук идва духовността, защото наистина познаването на законите от духовността много ни помагат да се свържем с това нещо. Непознаването на... Между другото, това ще го говорим на следващата беседа. Кръстила съм я истина, августката беседа, на която ще говорим точно за ето истините, нали, за това какви са ето тия основни закони. Кои са тия истини. И тук наистина много ни помага абсолютно психотерапията, тук дига ръце. И тя
в един момент се завърта един кръговрат, от който ние не можем да излезем. Но, Рокси, твоя случай пак да хвана, извинявай, надявам се нямаш против. Тая битка, която в момента се води вътре в теб между колинга на душата и това, че чувстваш болката, и това, което рационалният ти ум казва, е всъщност това в момента, в който се разцепва слоя. И най-болезненото тук. Разбираш ли ме? Не. Разбирам го, рационално го разбирам, но не знам къде е повика. Какво иска тая душичка? Там ми е трудно да стигна. Помниш ли Може би какво? не си позволявам да стигна там. Помниш ли какво казах преди малко, че учените не знаят от какъв вид пеперуда ще се роди? Ти обаче искаш да знаеш какъв вид пеперуда ще се роди. Това е проблема. Да. Ти искаш да Ти с разбереш какъв стъпките. вид... Така, ти с стъпките. Ти искаш да разбереш пеперудата синя ли ще е, оранжева ли ще е, от какъв вид ще е. Ма кога ще стане тая пеперуда? Кога ще стане тая пеперуда? Как ще летиш? Има ли черничко по нея? Няма ли да има такива, нали, красиви нещица? Точно така, Рокси. Ето това е... Ето тук идва страданието. Затова, нали, се казва, че болката ще е част от пътя на всеки ни, но страданието е... как се казва на български? Optional, по избор. Страданието ни е по избор. Но всички ние ще преживяваме някакъв вид болка, за да полетим, после пак и така. Някой друг някакъв въпрос да има. Мисля, че на Ани да се върна само за раздялата, че не отговорих много. Ани, къде ти беше въпросът? Чакай. Как да се справим с раздялата, разбиването на илюзии? Ти каза, че не можеш да бъдеш много активна и да ни разкажеш нали, така, някакви по-общи неща пак. Затова се опитвам с някакви метафори и нали, метафората много помага за общо за всеки да си я вземе и да си отговори по негов начин за неговия казус. Затова използвам метафорите. Те затова и приказките, басните, вицовете, историите винаги са базирани на някакъв вид метафора, защото така остава във времето. Така всеки може да си я проектира за себе си спрямо това какво преживява в момента. Затова са вечни метафорите. Но партньорските отношения конкретно, сега тук една скобичка може би да отворя, в момента партньорските отношения са основно нещо, което Вселената пречиства. Сега това може да ви звучи малко странно, малко абстрактно за тия от вас, които може би така не са много навътре нали, в невидимия свят какво се случва. Но в момента кармата ни от партньорските отношения толкова много е стигнала върховата си точка, че в момента всички ние пречистваме някакъв вид карма, която е свързана с партньорите ни. Това може да доведе до различен резултат, разбира се, различна трансформация, различна метаморфоза да придобие, но там някъде по пътя всеки един от нас в момента е в някакъв вид кармични отношения, които трябва да бъдат трансформирани. Особено когато има брак и деца. И това е много трудно и много тежко. Но в момента върви едно такова пречистване на ниво човечество. Преди години е било пречистването на ниво по-скоро убежденията за дълга ни, нали, длъжна ли съм да стана лекар, ако в рода ми са всички лекари, длъжна ли съм аз да се ожена за тоя, защото са ми уредили брак. Нали, това е било на ниво човечество, се е изчиствал този дълг. Сега на ниво човечество се изчистват тези много натрупани кармични възли между душите, които ако те имат дългосрочни отношения, те винаги на 1000% са кармични. Те няма как да бъдат други. Имаме ли брак, деца, някакъв вид такива допълнителни нишки, които ни свързват, това са кармични отношения. И това е една огромна тема, която в момента се unfoldва. Тя е така, като буквално лека по лека започва да се отваря пред нас много мощно. И е, пак ви казвам, то е на ниво човечество, на ниво колективност, защото ние всички сме индивидуални същества и колективни същества. Нали? Ние всеки от нас си действа в неговия си път, нали, в неговата си пътечка, но и действаме на ниво колективност. Едновременно. Хем сме така, хем сме така.
Хем сме в тясното си, нашото си, хем сме част от общите процеси, от колективното. Затова, като има ретрограден Меркурий, на един ще му се щупи лаптопа, на един ще му се спука гумата, спрямо това индивидуално пътя какъв му е, но ретроградния Меркурий ще действа на всички в широкото. Нали, разбирате ме какво имам предвид? Разбирате ли ме? Или тотално не ме разбирате? Някой? Не, нямаме. Никой не се обажда добре. Оставих ви безмълвни. Криси пише, разбираме, добре. Оставих ви безмълвни. Не знам това дали е хубаво или дали е лошо, не съм сигурна. Какво е? Страхът е написала капчето, е най-мощната спирка. Да, страхът е паразитът, който най-силно иска да нападне, защото страхът никак не иска ние да бъдем пеперуди. Страхът много иска ние да си бъдем какавидите в пашкулчето. И страхът ще направи всичко възможно ние да си останем какавиди. И на всяка една от стъпките, дори ако вече сме от какавида гасеница, на гасеницата пак ще иска да ни остави там и да ни каже, ето сега ти трябваше да бъдеш гасеница, няма как да бъдеш пеперуда. И аз си стои тук сега. Страхът наистина е най-мощният паразит. Той е паразит. Ако го разглеждаме от психотерапевтична гледна точка, то е някакъв блокаж, който седи в нашето съзнание. Ако го разглеждаме от духовна гледна точка, това е енергийна същност, която навлиза в нашата аура, в нашето енергийно тяло и започва да рови, да чувърка вътре в нас и да навлиза все по-дълбоко в другите ни невидими тела, защото ние имаме 12 такива. И едно, общо 13 и едно физическо тяло, едно и 12 невидими. И всъщност, когато паразита нападне, той се лепва като кърлеж, се забива и започва да си проправя път навътре, докато в един момент не да задълбае. Тук толкова дълбоко не се настани, че откъсването му е много трудно. Това е нещо, което, например, аз правя. Това е работа, която аз върша постоянно. Работата ми се върти много често около това. Аз съм един хирург, който като го види това нещо забито или го усети във вас, идентифицира го някъде там този страх забит. И започва лека по лека с едни хирургически ножици, по всички методи, които мога да използвам. Енергийно, с шеги, с примери, с филми, с каквото се сетите да му противодействам. И да се опитвам да го изкарам този кърлеж от вас. Без да наруша остатъка от структурата във вас. Ето сега, тук съм някакъв хирург сега. Нов етикет си залепих. Нали, но разбирате, може би ме разбирате какво искам да кажа. Така. Може ли да попитам един въпрос? Да, разбира се. Как може да се справим с този страх и тревожността от това какво ще дойде, какво ще ни се случи, ако вземем еди какъв си избор, а пак ако не го вземем, пак какво ще стане? Как може да се справим с него? Те под какво да е страх в момента? От провал, Добре. от това да не нараня някой, Добре. от това, че според моите връстници някак си съм по-назад и от това, че няма да се справя с дадено нещо, въпреки че мога да дам 1000 примери как мога да се справя, но това е едно такова вътрешно, някак си ми е толкова в подсъзнанието това, този страх, че няма да мога да се справя, че когато нещо се случи, примерно в момента имам екзема, която е нещо ново, което ми е по цялото тяло и това, което мозъка ми иска да знае е от какво е екземата, как да се справя с екземата, колко време ще продължи екземата, какво следва след екземата, какви мехле ми трябва. Трябва абсолютно всичко да знае, за да мога да съм сигурна, че мога да се справя с това нещо. Добре. Как според теб гасеницата изчаква процеса, за да стане пеперуда, докато има страх? Защото тя със сигурност има страх.
Тя може да не го осъзнава, защото няма тези звена от мозъка, които я карат да осъзнава, както има човека, но тя се чувства в безизходица. Нито вече има пашкул да я предпазва, пък сега има никакви крака, стана гасеница, пък няма никаква идея какво ще се случи от тук нататък. Какво според всички ви, според вас, е това, което кара гасеницата, между другото, на ниво гасеница много често може да си, нали, много често страха може да я повали и да си остане гасеница. Каква е разликата между гасеницата, каквията, която ще стане пеперуда, и тази, която ще си остане в страха? Една думичка с 4 букви. Много ключова. Много ключова думичка. С 4 букви и започва с моята буква. Ето още жокери. С В започва. Вяра. Точно така. Ето Деси е написала вяра. Вярата и страха са едно и също нещо, но едното ни дърпа към светлите сили, другото към тъмните сили. И двете искат от нас да повярваме в нещо, което е невидимо. Защото страха от това, че няма да се справиш, е нещо невидимо, нещо абстрактно, нещо хипотетично, нещо, което не се случва тук и сега. То е някога, някъде там, в някакво проявление, в някаква друга реалност. Както и вярата. Вярата също изисква от нас ние да повярваме в нещо. Някаква друга реалност, някакъв хипотетичен сценарий, който не е пипним, не е видим, не е доказуем. И двете са едни и същи пътечки, само че едното е свързано с светлата сила, другото с тъмната сила. И всъщност на страха се противодейства най-силно с вяра. Това е противоотровата на страха. Страха, когато усети, че вярата навлиза, той започва да напуска периметър. По всякакви параграфи, енергийно, емоционално, всячески. Когато обаче вярата започне да напуска, страха започва да инвейдва обратно, да започва да завзема пространство по всякакъв начин. Как да се справим с този страх? Ето тук така, като започнем да трупаме вяра. Тук вече пак излизаме от рамките на психотерапията. Защото с практика и техника, да речем една психотелесна техника, може страха за някакво време да го замаже. Все едно една аяхуаска да пине страха или едно хапченце да му пине. И така малко едно диазепанче да му дадем на страха и то малко е така, ще се поразмекне малко и така ще му отхабиме хватката. Но страха може само единствено, истински, да го разграничим от нас, като трупаме вяра. И това всеки може да си го разглежда по свой собствен начин, както прецени. Но тук психотерапията е абсолютно безполезна. Това казвам с цялата ми увереност на етикетчето си психотерапевт. Защото тя замазва за краткосрочно време страха, но не го избутва от стаята. Тоест не да го избута, а просто го премахне изцяло. Някой нещо? Как да култивираме тази вяра? Да, ето тук това е друга една огромна вселена, на която можем да посветим още няколко часа. Но опитайте се вие. Ето тук пак е шорткъта, който търси ума. Как? Откъде мислите аз получавам моите отговори? Как според вас аз трупам някакви знания или някакви... Как аз да отговоря на този въпрос? Ами като търся, не спирам да търся. И в процеса на търсене отхвърлям много неща, но не спирам да търся. И не искам шорткъти. Защото ако отида на едно обучение и някой ми снесе неговата версия за това какво е вяра, това е поредният етикет, който аз ще си залепя. Това е ума в момента, в който ума отново търси шорткът. А то шорткът няма. И всеки ще разбере и ще преживее вярата по различен начин. И ще стигне до там, докъдето може да стигне. Един ще стане Буда, друг ще е на ниво така, примерно там, какво беше, акашови записи и някакви там други неща, дето, нали са.
Така че търсенето. Търсенето е това, което има едно много важно проявление, едно много важно качество, което трябва да си го напомняте, е, че наистина този, който търси, намира. Този, който чака отговора да му падне от небето, от някой да му го каже на запис, на вебинар, на нещо си, той няма да получи отговора, защото той не търси. Само този, който търси, намира. Никой друг. И търсене означава истинско търсене. Открехва ни се една вратичка, търсиме. Дали ще е по религиозен път, дали ще е по енергиен път, дали ще е гнозиси, свещени учения, мъдрости, на където ни поведе пътя. Но пак няма наръчник. Ако имаше наръчник, щяхме просто всички да го получим, да го четеме отгоре. Пак ви казвам и го казвам с цялото съзнание на това, че и моя ум търси шорткът. И аз като ходя на моята си терапия, и аз искам за 1 час да получа отговора, ама знам, че не е изобщо в това. Мисля, че отговорих светле на този въпрос, дали трябва постоянно да страдаме. После записа ще пратя, в началото го казах, че не, постоянно в никакъв случай не трябва да страдаме, абсолютно и категорично не, но със сигурност трябва да минем през етап на някакъв вид преживяване на дискомфорт. Може да не страдаме, но ще изпитаме някакъв вид дискомфорт. Дали ще страдаме е наш избор. Стана много сериозно. Дайте нещо. Някой някакъв смешен въпрос да зададе. Моля ви се, че стана много сериозно. Искаш ли? Да, Имам. кажи. Тук като кажа, нали, за хапченцето и така нататък. Моето куче е много тревожно куче. Има separation anxiety. Нали, няма нищо случайно в това нещо, предвид собственика. И съответно аз започнах да се интересувам, поне като пътуваме, за някакъв вид облегчение за него. И започнах да чета съответно за някакви медикаменти. Тук не говоря за някакви силни медикаменти, но нали за нещо по-леко, по-нормално. И всъщност взехме такова нещо и го пробвахме. И пък моето виждане, защото аз преди бях много против това нещо, ето тук ми се е счупило, нали, някакво виждане. Бях много против и също осъзнах, че той, за да има възможността да учи как да се справя с трудните ситуации, той трябва да има капацитета. И в случая той е добавка, хранителна добавка. Нали, тази хранителна добавка така му помага да учи. Надявам се. Точно. Та смешното в случая, че нали, се редуваме явно кой да пие някакви хранителни добавки. Много хубаво. Виждаш ли колко хубаво, Рокси, колко хубаво осъзнаване, че никоя крайност, нали, не е... Крайностите винаги са етикети. Всяко нещо, което е крайно в нас като разбиране, то винаги е етикет. Това трябва да сте убедени в това. Против хапчетата съм на 100% на 1000. Да, обаче има случаи, в които, ето както каза Рокси, човек, когато абсолютно не е в капацитета си изобщо да диша, органите му, например, да работят нормално и качествено. Не може без тях. Те са някаква патрица, която трябва да я използваме. И защо да не я използваме? Нали? Тя пак ни е дадена от Бога, от източника. Тук целта е никакви крайности да нямаме. То всъщност целта на разлепването на етикетите е това. Да нямаме крайности, а да сме в средната точка. Но много готино, много ми хареса, че също така осъзнаваш и разбираш. Има нещо друго да ти кажа за кучетата. Аз съм ти го казвала, Майя Рокси, че кучетата не случайно се казват най-верните приятели на хората, защото кучетата, духовната им задача е да попиват, да абсорбират огромна част от щуротиите, които ние трябва да преживеем. И така, те са едни много... душичка, това ли е? Чакай, тук. Да, вижте колко е спокоен. Да. Просто уморен от морето с детето. Как се казва? Маверик. Да, Маверик. Ето, виж и мътата при мен така преобладават, не съм го повдигала, но... Да, Маверик. Много е готин. Така да кучетата много често, ето тая тревожност, Рокси, трябва да си абсолютно сигурна, че дали ти, дали мъжът ти,
някой тази тревожност той абсорбира от вас. Защото те тук, това има духовната задача, те нямат свой собствен път, те когато имат стопанин, те всячески се опитват да му помогнат, да му разчистят пътя. Ако могат всички болести на себе си да ги стоварят, те биха го направили. Да речем, те много често боледуват от артрит или такива заболявания на костите, защото много често в костната система ние трупаме много родова карма и ние не може да я пречистим. Идва едно кученце случайно, нали, при нас и то се разболява и всъщност то ни помага малко да ни отключи пътя, малко да ни освободи, малко да ни подпомогне. Затова кучетата са най-добрите приятели. Котките нямат такава функция, само кучетата имат. Това е тяхната духовна мисия. Добре. Някой друг? Нещо друго да сподели, да каже? Болка, мъка или нещо хубаво да разкаже. Не е задължително да бъде само болка и страданието. Не винаги всичко е болка и страдание. В никакъв случай, напротив. Като заменим страха с любопитство, всъщност започваме, както едни любопитни дечица, да си казваме, тук това, дали сега ще... Как мога сега да разуча тук сега, например, какво е раздяла? Чакай да видя, точно като ни малкото си, чакай да видя тук, ще се опаря, добре паднах, добре, какво от това? Любопитството е много важно качество. Също. Някой друг нещичко, нито един няма камера от вас. Значи аз пак самичка си приказвам. Самичка. Я да видим сега госпожата кой да дигне. Я да видим, Микаела, мила моя. Ти защо не се обаждаш? Тя не ме чува сигурно. Добре. Виргиния. Здравей, Виргиния. С теб май не се познаваме. Работиш. Добре. Ето за Виргиния. Не знам коя е Виргиния. Добре дошла. Здравей. Аз понеже тук ги пускам хората, ама не виждам. Не мисли за кое е името много често от тази страна. Аз също имам някой, който е с Samsung нещо си. Може ли да кажем Samsung SM A546B да се представи, моля, да не е с етикет Samsung? Не, няма да се представи. Добре. Уважаваме личното пространство на всеки. Добре. Кристи се показа. Кристи, искаш да кажеш нещо ли? Не, ама така или иначе се показах, така че ще кажа пак в темата така със страха. Днес изпълних заедно с мъжа ми нещо, което ми беше супер страшно. Скачахме с бънджи от една пещера и беше ужасяващо. И даже аз му казах след това, ако знаех колко е страшно, нямаше да го направя. Но самия факт, че го направих и го преживях, беше страхотно нещо. И сега ще съм много доволна от себе си. Ето, виждаш, ето за това говоря. Ако ние знаехме колко е страшно, ние нямаше да го направим. И щяхме да си отнемеме от възможността да преживеем. Ето сега Криси може тук да застане пред нас и да каже, аз скочих с това бънджи, хора, знаете ли какво е яко, там пуснах се и то направо велико нещо. Ето това, ако Криси беше замръзнала в чувството на ама кажи ми, Вики, сега, какви са стъпките? Как да стигна до там? Как да го преодолея този страх? Кажи ми техника. 5 техники ми кажи. Моля те, искам сега да го изтренирам 1000 пъти. Искам да знам какво ще е точно чувството, ама какво ще дойде от другата страна, ама какво ще мога да преживея от другата страна. Никога нямаше да може Криси сега това да го сподели. Никога. И ако има един начин, по който се справяме с страха, то е челно да идем с него и да скачаме с бънджи. Това е. Челно го фащаме за ръката и му казваме, скачам с тебе страх. Заедно с тебе в пропастта. И това е.
И вярата. И ето тук е вярата. Криси е повярвала, че когато скочи, тя не знае какво ще преживее, нали? Криси, ти преди да скочиш не знаеше. Можеше да след това да кажеш, бе, това е отвратно, повече няма си го причиня никога, това е кошмара на кошмарите. Само, че вярата е това, което те накара да скочиш, защото ти повярва, че ще е нещо яко. Нали? Повярва в това. Никой не може да ти го... Кой каквото и да ти каже, най-вероятно мъжът ти каза, бе, готино ще е, нали? Каза ли ти? Естествено, ме го беше страх. Така. Обаче, който и каквото и да ни казва отстрани в този момент, ние трябва да скочим. Защото никой вместо нас не може да скочи. И никой не може да опише скачане с бънджи. Как се описва? Криси, ти като го чете някъде в някакъв форум или го гледа на видео, разбра ли какво е скачане с бънджи, извинявай? Не, докато не застанеш там и не почваш да падаш. Благодаря ти. Хал хабер си няма. Мога да слушаме на подкаст 500 000 часа какво да скочиш с бънджи. Докато не скочиш с бънджи, няма да разбереш какво да скочиш с бънджи. Съжалявам. Съгласни ли сте с мен? Ето, много ми хареса този пример, Криси. Благодаря ти. Прекрасно включване, мила моя. Подпомогна ме. Благодаря. Я да видим някой друг мелището се е включила и тя. Я кажи сега. Ами, аз исках да споделя, че тук преди 3 дни отново станах леля и така малко беше травматично от гледна точка на това, че аз имах ужасен период след раждането, там проблеми в болницата с бебето и много тревожност. И как отново това ми се върна до преди 4 години, това, което когато родих, като се случи. Отново се едно го преживях, нали, докато чакахме тази добра новина, да чуем, че всичко е наред с майката, с бебето, защото се забави там раждането, няколко дена след термина, нали, всички бяхме много разтревожени, понеже това се случва за втори път в семейството, нали, така, да има някаква тревожност около раждането. Искам да споделя за това, нали, че имах едни много смесени чувства в себе си, като получихме тази добра новина и се молех. Днес ги изписаха, нали, живи и здрави, за което много съм щастлива, нали, точно в този ден, когато се включвам и тук, нали, че просто се оставих в него момент да преживея абсолютно цялата гама от емоции, на страх, на любов, на благодарност. Нали, се чувствах така, все едно, как да го пиша, просто се оставя така на течението да премине цялата тази вълна от емоции, преживявания, които са ми се натрупали, нали, този страх, че отново може да се случи нещо и благодарност, че не се е случило, че всичко е наред. Сякаш аз бях, не знам, някакси едно такова пречистване ми се случи, наистина беше велико. И като си го изплаках, защото много плаках, всичко след това се избистри, защото, нали, до този момент ти се трупат тази тревожност и всичко се изчисти, но отнеми така едно сериозно разтърсване беше просто на душата ми. Ето това е причината, защо аз много обичам да ми виждам, че плачете. Вие може ми се смеете, като ви го кажа и като дойдете в кабинета и ревете. Обаче аз много се кефа на този процес. Истински му се наслаждавам, защото е това, което каза Мелис, е, че това е момента на освобождението и момента, в който, когато човек плаче, пуска просто тая река да мине през него. Вместо да се страхува да се намокри, той отива под водопада и се намокря. И това е момента, в който мен като терапевт ме беше наистина много страх от този момент, да виждам хората да плачат. В един момент започнах много да му се наслаждавам. Истински да му се наслаждавам. И като видя някой, че плаче от вас, не ме мислете за тотално луда. Не, че не съм сиде. Но ето това, което тя описа, е точно този момент, който се случва. И всъщност това, което ти каза, виждате ли как синхронично също се случва? Тък му гледах въпроса на Пакелис, как да се справим с чувството на самота. И ето тя сега отговори, като се оставих, пуснах ги през мен тия емоции. Пуснах ги през мен. Ето така се справяме. На течението просто. Така се оставяме и с всяко друго чувство.
Целта ни, когато дойде някакво чувство, страх, вина, дълг, самота, безсилие, гняв, обида, каквото и да е, целта ни не е да го изтласкаме, да го запушим, да го набутаме, да го забравим, да пуснем Netflix. Целта ни е да го пуснем през нас да мине. А ние сме много добри, включително и ти, Елишче, мила моя. Ти си много добра, както всички ние но ти конкретно си знаеш за това колко си добра да си намираш щуротийки, с които да замазваш това чувство за самота. Например, приятелства. Нали? Дай знак, че е така. Чакай да видя сега тук надолу чата, че... Рокси си е тръгнала. Добре, Рокси. Бисерка. Сега ще прочета. Аз също съм спец, казва Анелия. Точно така. Ма всички сме спецове. Просто... даваш знак. Така. Искам. Абсолютно е така. Нали? Просто когато дойде това усещане на горенето, нашия ум, понеже той се страхува от това горене, той много иска да го избута по всякакъв възможен начин. Само и сам да не го преживява, а то единствения път е преживяването. Единственият път, ето и това, което казваме, Елиса, да пуснеш емоциите през теб. И в един момент ние се научаваме, всъщност това помага много психотерапията, че в един момент ние се научаваме как да го правим и нямаме нужда всеки път психотерапевта да ни напомня как да го правим. Да, в началото имаме нужда. Но идва един момент, в който ние за това вече сме го натрупали и си казваме, окей, добре, идва сега гнева. Изревавам се едно хубаво. Викам, крещя. Или пиша стихотворение, като мен ония ден. Вече ползвам апгрейднати методи. Трансформирането на гнева, защото то гнева става толкова непоносим в един момент, че трябва да се търсят нови методи. И в един момент, в който старите деца ги научил, почват да не действат. И трябва да търсиш нови. Така че ето сега аз експлорвам нови методи, с които да трансформирам болката и гнева. Така, тук сам да прочета на Бисерка съобщението. Не знам как да си сменим името, да сложа снимка. Едва намерих чат да пиша, защото ми е непознат ап. Добре, Бисерка, радвам се, че си тук и че ни чуваш и че слушаш и че си част от срещата. Благодаря ти, че пишеш. Надявам се да ти е полезно. Анелия пише, веднага се пуснах в дейтинг апове и безкрайно скроване в социалните мрежи, понеже не знам как да се справя с това преживяване. Пускам ги, понякога ръва по цяла вечер. Нарочно пускам нашите песни. Мария, мила моя, теб те чаках. Мило мое, тук си чакахте. Включи се една друга много светла душичка, която чаках да се включи. Сам да дочета на Анелия. Пускам ги вечер, понякога рева. Нарочно пускам нашите песни, рева, блъскам възглавница, пия и рева, ама до кога така? Това е за раздялата, нали? Да, ти беше написала горе за раздялата. Това всичкото ти сама разбираш, че пак е замазването. И пак е невъзможността да пуснеш това чувство за самота и да се срещнеш с него. Чувството за самотата, между другото, е едно от най-базовите. Като цяло страха от самота, страха от смъртта, те са най-базовите, най-изконните, които ние дълбоко в себе си чувстваме. И докато се самонаказваш с алкохол, с дейтинг апове, с някакви още по-токсични хора, скролване в социалните мрежи, храна, защото това всичкото е наказание, което ти си прилагаш. Тази емоция ще продължи да чака на вратата, да я пуснеш през теб. И пускането е всъщност болезнената част. Ето затова тук няма как да минем без болката. Разбирате ли? Просто защото докато ние изтласкваме емоцията, ние не можем да се свържем с болката, да я оставим да мине през нас. А тя трябва да мине, за да има изходна точка. Тя е имала входна точка и трябва да има изходна точка. И това е всъщност ние от тая болка бягаме. А то няма бягство от нея. Няма, просто не съществува такова бягство. Човешкият ум още не е измислил колкото и да е умен и колкото и да е невероятен. Всичките хапчета на света да изпие, пак няма болка от него. Всичките зависимости да развие, пак няма бягство. Няма, просто
понеже тук е преживяване на душата, душата е много по-мъдра и много по-висша, затова тя тук с тялото, въобще това е битка, която въобще няма смисъл да играем. Страх ме, че ще потъна в някаква тежка агония и депресия. Я някой от вас да се опита да даде съвет на Анелия. Това правя го с цел, защото така ви стимулирам и вас, вие давайки съвет на някой друг, давате съвет на себе си и се чувате отстрани да кажете нещо. Така има едно разлепяне от нашата ситуация, когато ние отстрани виждаме чуждата. И така малко по-лесно приемаме и собствената си. Така че може ли някой да се опита да даде съвет на Анелия? Как да се справи с раздялата и с това, че се страхува, че ще потъне в тежка агония и депресия? Грация. Пепи. Пепи, не те чуваме обаче, мила моя. Сега чувате ли? Да, сега те чуваме. Аз бях в конфликто много отдавна. Още не бях нито срещнал мъжа ми, нито имах деца, нищо. Бях точно като Анелия. Тя като чух това нещо, което беше написала, се сетих за този случай. Разделих с едно момче, което страшно много си харесвах и си помислих, че него ще се оженя и едва ли не ще създам семейство. Обаче нещата не се случиха така. Ако сега, нали, просто мислям това нещо, което ми се е случило, че е било доста зле. Аз плаках 3 дни. До такава степен вече тялото ми беше изтощено, изморено. Наложи се, просто не знам с какви сили съм отишла до аптеката да си взема хапчета. Аз от толкова много плач и стрес и напрежение имах чувство, че сърце ще да ми спре. Почнах да повръщам. Бях просто много зле. Бях сама на квартира, тогава живеех и бях сам самичка. И вече на трети ден се замислях, аз докъде ще го докарам така. Първото, което ще навредя на себе си. Второто, което ако изпадна в безсъзнание, мен кой ще ме види там? В смисъл, родителите ми, тези хора, как ще го преживеят това нещо? Ще дадах сметка, че аз не стига, че вредя на себе си, вредя на всички около мен с това мое поведение. И просто след 3 дни плакане и сриване, просто реших да се изправя, влезнах, изкъпах се, наядох се, защото не бях и яла. И просто си казах, че ако не се изправя сама и не каже, че живота продължава и с него и без него, мен никой няма да дойде да ми каже, нали, ще минеш през това нещо, ще поплачеш ден, 2-3 седмица и ще ти мине. Не минава, болката си остава, нали, минава време, докато плачем и се сриваме и нали, прибягваме към алкохол и цигари и така нататък. Просто нещата не стават по-добре. Просто се съвдех, изкъпах се, облеках се и реших, че ще намеря приятели, познати, с които отивам на кафе, с които просто да не мисля за това нещо, за да ми е една идея по-лесно да го забравя. Ами не мина много, в смисъл мина време, докато отмине всичко това нещо, но минава. В смисъл трудно е, болката е огромна, имах чувство на момент, че ще умра. Буквално имах чувство, че сърцето ми ще да спре. Просто толкова зле бях се чувствала. И от тогава сигурно са минали 8-9 години да съм изпитвала такава емоция. Но си спомням колко зле бях тогава. Наистина болката е много ужасна. Минава се през това нещо. Колкото и да е трудно, колкото и хората да ти кажат, че наистина времето лекува, наистина минава време, но се преминава през това нещо. Просто не трябва да се затваря. Това, което аз би дала като съвет, че човек не трябва да се затваря в себе си. Трябва да излиза пред хора, да си намери нови занимания. Занимания, които го правят щастлив сам по себе си. Мисля, всеки има различни неща, които го правят щастлив. Аз почнах, колкото човечество звучи, почнах да ходя да гледам мачове в града, в който живеех, имаше стадион. И се запалих по това нещо и беше толкова яко и бях отишла самичка на един мач. За късмет сипна един дъжд, паче така не са проведен, но се запознах с хора, които бяха там. В смисъл непознати хора, стоях с тях и си прекарах супер добре. И просто не очакваше такива непознати, такива
спонтанни неща, които си правил, че се карат да се чувстваш щастлив и да се чувстваш жив най-вече. Ето пак да кажем, че ако не беше тая болка, Пепи, която беше изпитала, ти нямаше да усетиш какво е спонтанност. Да, Ти нямаш да си позволиш по друг начин да отидеш и да преживееш нещо спонтанно, да идеш на матч, на който ще завали дъжд. Това пак е толкова далече от твоята персона да ходиш на матч. Направо ме разби. Но това е спонтанността. Да, и пак да прекъсвам, извинявам се, но си спомням, че понеже нали, около стадиона така голяма обсег беше затворен за движение и си спомням на място, където живеехме в квартира, горе-долу беше половин час пеша. Мисля, не беше близко. И аз тръгнах пеша от вкъщи до там и в този дъжд се върнах пеша и като се пребрах, бях в вир вода. Направо от мен нямаше място, не мокро. Обаче се чувствах толкова заредена и толкова се чувствах добре, че просто си викам, живота продължава и с него и без него. Просто трябва да намериш начин да се хванеш за този живот и да го живееш, колкото и да е трудно на моменти. Това, което Пепи ти всъщност описваш, е точно това потъване и стигане на дъното, с което дъно се изтласкваме. И това дъно изглежда по различен начин за всеки. Ето затова формулите не важат. Ако за един дъното е като Пепи да си изплаче очите, сърцебиене, нали, вече да се изцеди до край, тя е стигнала дъното и оттам се е изтласкала нагоре. За всеки това дъно изглежда по различен начин. Всеки по различен начин, но някой път имала съм моменти, когато си мисля, че съм стигнала дъното и, както казах хората, продължавах да дълбая надолу, но просто идва един момент, в който ти се осъзнаеш, че така няма как да продължиш. В смисъл, това не е начин на живот, това е нещо, което вреди сериозно нали, на здравето. И си казваш, или ставаш и се изправиш, или просто няма правилна... Няма някаква книга, в която да ти казва как да минеш през това нещо. Просто намираш някакъв начин добър за себе си, за да се изправиш и да продължиш напред. И сега са толкова много години, честно да си кажа, ми е смешно през това, което съм преминала. Може би, защото съм била и още в такава възраст. Не мога да кажа, че съм била дете, не съм била на 15 години, била съм на 20 и нещо. Но явно не знам, явно съм си... Имала си нужда да преминеш през точно този период. Да. И явно съм живяла в някаква илюзия. Така. Точно така. Благодаря ти много, Пепи, че сподели. Извинявам се, пак да прекъсвам, но доста... В смисъл, аз както идвам при теб на терапия, разбирам, че по-голямата част от живота ми е била илюзия. И се осъзнавам вече, след всичките тези сеанси, които провеждам с теб и се осъзнавам, че живота ми е била... Аз съм си мисля, че живея в един розов балон, в който всичко цвете рози, обаче, както балона се спука, доста неща се промениха за мен в добро и в лошо. Има неща, които ги пусна вече да си отминат, има неща, които ги осъзнах като вече трябва човек, макар че съм на немалка възраст, но чак сега ги осъзнавам като човек, че не всичко цвете рози в този живот. Има и нехубави неща, но човек преминава през това нещо, колкото и да е трудно. През всичко се преминава, но просто това е, че не трябва да живеем в илюзия, че всичко е цвете и рози. Не всичко е така. Да, ама понякога трябва някой да го изиграе кърфичката, която да спука балона. Някой път съм аз, някой път е нещо друго, някой път е някаква друга случка, ситуация. Нали? То затова, пак да кажем, тук е много индивидуално. Някой път пък никой не се спуква този балон, тая илюзия и трябва човек просто да си стигне дъното и понякога път се спуква нежно, понякога път се спуква много травматично и болезнено. Нали? Но важно да се спука. Това е да излеземе от илюзиите. Това е всъщност третата стъпка от процеса, което ето тук, понеже гледам, че и Капчето и Бисерка са писали, защо не са разбрали защо психотерапията не помага. Не, че не помага, а психотерапията стига до просто трета и четвърта стъпка от тези процеси. Тя помага прекрасно, само че до там, докъдето може да помогне. Така както, например, ако имате грип, ако пинете едно парацетамолче, то ще помогне колкото може да помогне, но няма да помогне цялостното ви възстановяване. Нали? Може би ще трябва да починете, да пинете чай,
пък нали, някакво лимонче, нещо. Нали, цялостно не може да ви помогне. Може частично да си свърши там, където може да подпомогне нали, лекичко процеса, но цялостната фаза не може да я обхване. Това имах предвид. И да, има си техники, практики. Вие виждате и в терапията, че нали, аз в никакъв случай не казвам всички сега скачаме в духовността, точно обратното. Те не случайно тия стъпки са там и не случайно ги има, защото всеки има нужда да ги използва там, докъдето ги разбира и ги осъзнава. И в никакъв случай аз не отричам психотерапията, тя е много нужна, както и психологията, нали, точната наука, защото психологията е точна наука, което е пълен абсурд. Но да, тя е такава и тя си е в стъпка 2. И тя е много необходима. Не може да изкачим едни стъпала, от първото да скочим на 48-то стъпало. Имаме нужда от всичките тия стъпалца да стъпим и да се изтласнем от тях. Така че да, ето да, точно така, че е наша отговорност да осъзнаем, да подишаме. Точно така. Но когато пък ни се насъберат много такива ситуации, много болка, колко пъти да дишаме? Колко пъти да правим някаква техника или практика? Колко пъти да идем на констелация? Колко пъти да идем на медитация или на регресия или на хипноза? Колко пъти? 1, 2, 3, 10, 20 пъти. В един момент имаме нужда да разширим съзнанието и да видим какво е по-голямото, което ни се случва. На какъв път върви душата ни? Какви са, че това са едни спирки, просто да разширим още повече отгоре. Знаете, любимата ми пирамида, може би много от вас, които идвате на терапия, знаете, психотерапията тук в средата на пирамидата. И отгоре имаме нужда от върха да се изкачим, за да видим цялостно ситуацията как изглежда. Така че тя си има своето място. Разбира се, почти поклон към психотерапията. Я да видим сега. Разбрали Бисерка? Радвам се, благодаря ти, че даваш обратна връзка. Я да видим сега Мария какво е написала. Ние сме живота, ние сме светлината и я носим в нас. Трябва да стигнем до дъното, за да разберем, че ние сме любов и не трябва да я търсим в другите и да се обезценяваме. В най-трудните моменти вярата в Бог и великата сила ми е помагала и сега пак ми помага. Важното е да не забравяме, че Господ има винаги по-хубав план за нас. Аз знам какво преживява Мария и просто може сега да не знаем защо, но болката е винаги събуждане и раждане на новото ни аз. Абсолютно, мила моя, така е. Ще ме разплачат сега твоите думи, но ето, може би така с думите на Мария ще направим един завършек на тази среща, че Господ винаги има един много по-хубав план за нас, който ние не винаги го знаем, но Той го знае и може да не знаем сега защо, но болката винаги ражда новото ни аз. Ние може да се съпротивляваме срещу тая болка, да не я искаме, ето да питаме, ама винаги ли ще я има, ама как ще я има, ама колко ще е голяма, ама Вики кажи, ама как да я измерим, ама как да я махнем. Но тя е част от раждането на новото ни аз. Това е абсолютната истина. Законите на Вселената. Колкото и да се опитваме да бягаме от тях, не можем да бягаме. И ето тук Мария е един пример за това как човек ходи от колко време, мила моя, идваш при мен на терапия? 5 години? Правилно ли ще кажа? Или 5 години, може би? И докато почти 5 години, да, точно така. Тя си мина през целия път на това. Тя между го мина паралелно с мен. Мария, ето тя е точно такъв прекрасен мой спътник на моя личен процес, който ме изтърпя в това от психологията, през психотерапията. Тя беше с мен, когато аз започнах да уча психотерапия. Започнах да навлизам в дебрите на духовността. И тя самата мина паралелно с мен през целият този процес. И продължаваме сега да видим пък на къде ще ни отведе. Нали така, Мария? Но ето това е абсолютният пример за това как психотерапията просто не е достатъчна. Мария също е била на всичко, каквото и сме правили с нея, всичко, каквото може да се сетите. То не са констелации, то не са всичко там друго, медитации и всякакви други неща. И ето тя самата казва, единственото, което й е помагало, е вярата и това да знаем, че има един по-голям план за нас. Духовността. Без това последното просто
Другото не е достатъчно. Та така, много хубаво, много разноцветна, пъстра среща, разговор. Въобще не е в това, разбира се, в което аз си мислех, че ще говорим, ама както винаги, когато се оставя и аз се доверя на процеса, той се случва. Някой друг иска ли нещо последно да каже, да попита, да сподели, да даде, може би... Айде така, може би да завършим. Може би да споделите някакъв цитат или нещо вдъхновяващо, нещо, което така да оставите като послание. Аз ще ви кажа един мой любим цитат накрая. Но някой, който нещо е прочел напоследък, нещо така му е... капчица светлина му е дал. Може да е филм, може да е някакъв профил дори, каквото ще да е. Така просто да си събереме малко камъчета и ресурси. Ето, Криси е написала, да, ти не си капка в океана, ти си целият океан събран в капка. Точно така. И тук си имаме една истинска капка, сам да ви кажа. Ето, капче, това е за теб този цитат, мила моя. Да си го препишеш искам. Да си го напишеш, там искам в болницата на микроскопа, това да е новият цитат, който ще си напишеш. Когато душата страда, тялото плаща цената. Точно така. Ти не си капка в океана. Ти си целият океан събран в капка. Ти си океана, мила моя. Всички вие. Промяната настъпва, когато човек стане това, което е, а не това, което се опитва, а не когато се опитва да стане това, което не е. Да. Промяната настъпва, когато човек стане това, което е. А това, което е енергия, е душа, е дух. Това е човек. Когато той разлепи всичките тия тук пашкулчета, в които се е затлачил, буквално се е затлачил. Защото това е един псевдоживот, когато човек повярва, че той е какавидата. И наистина го вярва. Има хора, които наистина вярват, че те са това. Истински го вярват, че те са тялото, че те са удоволствията, плътските, материалните, парите. Истински го вярват. Така, абсолютно. Реалността е илюзия, но тя е много упорита илюзия. Алберт Айнщайн, това е един от статите, който аз исках да ви кажа, изключително упорита илюзия. А другия е на великия софист Руми. Софизма е едно направление и течение, от което също много съм си взела. То е направление от мюсюлманството, както богомилството е течение от християнството, които са в истината. Те не са религиозни течения, те са течения, които са в истината. Въобще нямат нищо общо с тази щуротия, наречена религия. Но великият софист Руми казва: тръгни и пътя ще се появи. Изключително много любим мой цитат също. За Исус филма точно така, The Chosen, избраният. Да, тук ако идете при мен на терапия, може би сте го чували. Изключителен сериал също, който много дава вяра, ето трупането на вярата. И да видим сега, тук Пепе е написала, това, което знам от баща ми е, че живеят само смелите, страхливите умират всеки ден. Пеперудата само живее. Какавидата умира всеки ден. Защото губи от това, че можеше да бъде пеперуда. Това е. Така че ако ние се оставим на страха, то тогава ще си останем какавиди. И ще умираме всеки ден. Ще си отнемаме от тая възможност да бъдем пеперуди. Филма за Исус ли препоръчва Вики? Да, филма, той не е филм, той е сериал, казва се The Chosen, избраният. Сериал е в 6 сезона, 5 сезона са и сега 6-тия ще излезе. Май тази година ли беше, до година. Изключителен сериал, покрива Новия завет от Библията, но по един много различен начин от това, което сте виждали до тук и въобще, нали, ние сме го преживявали.
Страхотен е просто. The Chosen, ако мога да го гледам, да го върта по 1000 пъти, би го въртяла. The Chosen. Друг един такъв филм е Колибата. Забравих на английски обаче как го превеждаха. Колибата, ако напишете в YouTube, го има свободен достъп. Колибата също е един филм, който на мен лично в един труден момент също много така ми даде вяра. Защото вярата се трупа, това е истината, хора. Вярата не е нещо, което е сега тук след тази среща, ще си кажем, ето моята вяра е 100 от 100. Не. Тя се трупа, тя се гради капчица по капчица, по капчица, по капчица, след това се тества. Имаме ли я наистина тая вяра или просто така на теория, където тук някаква вяра имаме? Вяра хубаво, ама на теория едно, ама на практика, истински, когато дойде тегавото, гадното, болката, тогава имаме ли я тая вяра? Защото е много лесно вярата да имаме като цветя и рози и като сме на Гърция и печем до пето. Тогава вярата е лесно да имаме. Обаче трябва да имаме, когато не е толкова лесно. Така, добре. Всички ли споделиха? Духовността започва в мига, в който спреш да променяш света и започнеш да променяш себе си. Точно така. Това е Махатма Ганди, нали? Нали, Цвети, ако не се лъжа, това е цитат на Махатма Ганди. Майкъл Джексън, The Man in the Mirror. Променяш себе си. Човек в огледалото. Не ходиш на протести. Не ходиш там да даваш съвети. Не ходиш на подкасти или да разправяш колко нещо много трябва да даваш съвети на хората, а променяш себе си. Себе си. The man in the mirror. Човека в огледалото променяме. Ами добре, мили хора, почти 2 часа сме заедно. Много готино. Много топла, мила среща. 18 човека се включиха в тази среща. Сега в момента 16, че 2 си тръгнаха. Много ви благодаря за това, че кратички ли са епизодите. Има си, значи ако напишеш The Chosen, има си сайт. Самия сериал има собствен сайт и собствено приложение, в които се гледат безплатно. Не е нужно да ги сваляш и не е нужно никъде да ги търсиш. Те си имат сайт, с който са в свободен достъп. Просто напиши The Chosen и влез в сайта или свали апа от телефона. Мисля, че го има и за Apple, и за там за другото, за Samsung-ите. Така, исках да ви благодаря, че се доверявате на това пространство, на това поле, което аз излъчвам към вас. Някои от вас въобще не ме познават, други пък са ми се доверили, за което съм изключително благодарна и се чувствам отговорна. За това, че са поверили ключето на душичките си, там където душите им живеят. Аз имам едно ключе, едно копие от този ключ и това за мен е изключителна чест, изключителна привилегия, изключителна отговорност най-вече. Отговорност е аз да работя по себе си, за да бъда най-добрия ключар. Защото вие сте си прекрасни, нали, във вашите души, но аз трябва да бъда много отговорен ключар. И затова се старая колкото мога и аз да минавам през моите трудности с високо вдигната глава и да се променям, да трупам вяра. Всичко това, което го говорим, е да го живея. Не просто да го казвам, а истински аз всеки ден от ставането, от отварянето на очите си, да го интегрирам в живота си, а не просто тук на някаква лекция нещо да кажа. Kill of Айдакът съм го казала. Ако не съм го живяла. Когато затворим сега зума, натисна стоп рекърд, дали аз ще го интегрирам истински. Ще успея да го направя за себе си. И така, мили мои, някой нещо да каже, последни думички, да се включи, да ми каже дали изобщо тази среща му беше полезна с нещичко. И след това ще натисна стоп на записа. Някой нещо последни думички иска ли да сподели, да пожелае, може би? Аз искам да ти благодаря за прекрасната среща. Благодаря и аз, Алирче. Благодаря. И аз много благодаря. Много светлина ми внесе тази среща в днешния ден. Така че много ви благодаря и на теб, Вики, и на всички останали за това, че се осмелиха да споделят това, какво ги тревожи и през какво са преминали.
Както благодаря на себе си, че и аз осмелих да го направя. Точно така. Виж колко хубаво. Че готино. Така. Благодарим. В благодарност я затваряме тази среща. Благодарим на... И аз да благодаря на себе си, Силве. Точно така. Много ми хареса това. Благодаря на себе си, благодаря на всеки един от вас, на себе си за смелостта да правя такива щуротии, на вас за смелостта да ми се доверявате, на енергията за това, че ни събра, на Господ за това, че ми дава сили и ми дава нещо, което да мога да споделя изобщо. И ви желая и аз много кураж да минавате през огъня. Кураж и сила. Ама не сила инат, а сила такава вътрешна устойчивост. Вътрешен разум и мъдрост, с който да може да устоявате на огъня. Такава сила ви пожелавам. Прегръдки от мен. Натискам стоп на записа.